По отношение на стандартите, които се прилагат, това е едно твърде разтегливо понятие, върху което ще се опитам съвсем накратко да хвърли светлина. Както знаем, медицината не е точна наука и ние се опитваме да я вкарваме в някакви рамки, но това не винаги може да стане по начина, по който желаем. Начина, по който се опитваме да регламентираме и да надграждаме своето познание, става основно чрез медицински стандарт, чрез правила за медицинска практика и чрез продължаващо медицинско обучение. Медицинският стандарт по специалност на хирургия е утвърден през декември 2020 година. Медицинският стандарт по специалност неврохирургия има за цел да дефинира основните характеристики на медицинската специалност, да определи минималните задължителни изисквания към структурите за осъществяване на дейностите по определени медицинските специалности и изпълнение на отделни медицински дейности за осигуряване на качествена профилактика, диагностика и лечение. Да определя изискванията към лицата, които осъществяват професионалната дейност по медицинската специалност, исканията за осъществяване на дейност по медицински и в други структури на извънболничната и болнична помощ и в лечебното заведение. Основна цел на разработения стандарт е да гарантира достъпа на пациентите до висококачествени медицински дейности в областта на неврохирургията и да осигурява ефективен механизъм за системно и планирано оценяване, наблюдение и непрекъснато подобряване на качеството на медицинската дейност. Сега, ако някои от вас случайно не са запознати всъщност с медицинските стандарти, в този си вид е един инструмент, който да рекомендира при какви условия да работи. Най-елементарно казано, ако искате колко голяма да бъде и колко осветлена да бъде една операционна, колко души са необходими, за да се направи едно отделение, кой може да бъде началник на книгите и след какъв трудов стаж. Тези стандарти бяха въведени в началото на века, когато започваше по-бурното разрастване на частната инициатива и частните болнични структури. Тези стандарти имаха за цел да регламентират, когато се създава нещо ново, как да бъде създадено то и на какви условия да отговаря. Тоест, тези медицински стандарти не разглеждат детайлно клиничен подход при отделни заболявания и нозологични единици. Тоест, няма как да се твърди, че този стандарт, ако го промени по някакъв начин, би направило лечението на хората, на пациентите по-добро, да не говорим за един на практика казуистичен, много по-рядък случай, какъвто е случай на Данаев. Втора точка са правилата за добра медицинска практика. Те са регламентирани с Закона за съсловните организации на лекарите и на лекарите по дентална медицина. Член 5, алинея 4 казва, че Български лекарски съюз изготвят и приемат правила за добра медицинска практика, съответно правила за добра медицинска практика на лекарите по дентална медицина и ги предлагат за утвърждаване на министъра на здравеопазването. През 19 година беше въведена нова алинея, в която се уточняваше. Правилата за добра медицинска практика са системи от насоки принципи, които да описват професионалните ценности, знания, умения и поведения, които лекарите и лекари по дентална медицина могат да проявят в съответните си професионални полета. Те бяха дефинирани като общи правила. Втората точка, това са медицински практики, клинични насоки, консенсуси, основани на доказателства, препоръки и правила за профилактика, диагностика и лечение, които създават условия за възможно най-добър изход. Това са специални правила. Причината да бъдат дефинирани общите и специални правила за добра медицинска практика, че съществуващите до тогава, от началото на века, правила за добра медицинска практика се занимаваха основно с това, какви да бъдат взаимоотношенията пациент-лекар, какви да бъдат взаимоотношенията лекар-лекар, да има едно етично поведение, спазване на лекарска тайна, т.е. едни най-общи принципи на взаимоотношенията в сферата на здравеопазването. С тази промяна и с въвеждането на термина специализирани правила, всъщност се създаде възможност да се въведат някои правила, които са близки до това, за което може би днес говорим и това, което може би подобрило системата на здравеопазване. Тогава, аз бях член на управителния съвет на Български лекарски съюз, ние имахме една много активна кампания към научните дружества, изобщо към всички ресори в отделната специалност, да бъдат създадени такива специализирани правила за добра медицинска практика и да бъдат предложени за одобрение. Уви, това не доведе до успех. Едва няколко специалности направиха частични проекти, например ръчетерапия, медицина, паразитология, неврология и други. Някои от тези прияти в БС документи никой от тези документи на практика обаче не е преминал процедурата, за да бъде утвърден като нормативен документ на български език. Тоест, това са едни пожелания, които
имат истина чисто пожелателен характер, по никакъв начин никой не е задължен да ги спазва. Като основни причини за това трябва да се прочерят първо много голямата трудоемкост на този процес по изработване на такива правила. Второ, голямата динамика и постоянно развитие на наука, т.е. много често нещо, което задаваме като правило съвсем скоро след това вече не такова ли има промяна и разбира се настъпилата тогава COVID-19 епидемия. В областта на неврохирургията е правен опит за създаване на клинични насоки през далечната 2009 година. Този опит много ясно е отбелязан още, като го гледахме и по телевизията и доста в социалните медии беше определен като стандарт. Всъщност там още в увода на този документ се отбелязва, че предложеният проект е основа за обсъждане, мнение и усъвършенстване като етап преди формалното му утвърждаване като нормативен документ. Тоест и той самия няма стойност правна и има по-скоро база за разделение. Тоест, както и този проект, към днешна дата няма специализирани правила за добра медицинска практика, клинични насоки, препоръки и гайдлайни, утвърдени като нормативен документ, включително и за достъпа за кола, сафари скенер, рентген и така нататък. Тук ще спомена и третата насока, това е продължаващо медицинско обучение и продължаващо професионално развитие. В много от европейските страни има този процес е задължителен, тъй като непрекъснато усъвършенстване е особено важно в дисциплина като нашата, която е безкрайно динамична. Непрекъснато продължаващо медицинско обучение е непрекъснато теоретично и практическо обучение в професия на професионална дейност, с участие в индивидуални и групови обучения под формата на курсове, семинари и други. Конгреси, дискусии, работни групи. Български лекарски съюз и аз лично като заместник-председател по това време бяхме в основа тази инициатива да доведе до законодателни промени, така че продължаващото медицинско обучение да стане задължително. Бяха проведени множество конференции, срещи, дискусии, бяха създадени някои дигитални платформи, като тази на общо практикуващите лекари, но в крайна сметка към днешна дата задължителното продължаващо медицинско обучение не е факт. Позволих си тази да нарека интродукция, за да добиете представа колко е всъщност комплексна и сложна темата, колко различни аспекти има и как, колкото и да ни се иска, ние няма как с един правилник да решим всички казуси. Разбира се, ние базираме своето познание и начин, по който работим на подобни насоки, които се публикуват в периодичните списания, някои от тях се публикуват в книги, които стават настолни за нас. В този аспект се стремим постоянно да, всъщност макар че не е задължително, постоянно да се усъвършенстваме себе си и постоянно да бъдем на нови курсове, преподаваме и по други начин стремим да поддържаме познанието. Сега по отношение на конкретиката и достъпността до образни изследвания, разбира се, те трябва да бъдат и в случая ние можем да ги разглеждаме само през отношение на конкретни случаи. Ние имахме